имаше в края, аз пак, понеже ги знам се, че къде може един съдия да намали? На последния риск имаше една задържане на стъпка, като шосе, преди да хвърли повторното изхвърляне. И предполагам, че точно там се отнели те 7-8. Това е Виктория Филановски, с която влезе с последен резултат в израелката. Факта, че Нета Рискин и Филановски влизат в финалите, две представителки на Израел, е гаранция за така успешно отборно представяне. И отборно представяне, и те също целта им е да се квалифицират. Две за Олимпийски игри да класират. Филановски на последните няколко състезания показа една много стабилна игра. Но тук специално в София не беше достатъчно убедителна и затова влезна на един финал. Корпуса доста и виси след упражнението в везна. Трябва да се изправи и да направи комбинирано равновесие кълцо. Много ниско стои тялото.